Събудили сме се нашето телевизионно семейство около масата. Боговицата ни се пече. Почти всичко приготвихме, за да заредим малко по-късно трапезата. Днес се сяда на ранна вечеря, но преди това имаме интересни неща за зрителите. Да, Гала ти каза преди рекламата, че предстои да чуем една много голяма българска звезда. И това е наистина сред хората, с които можем да кажем, че е голяма звезда. Дала едно прекрасно коледно интервю, в което говори за много дълбоки и смислени неща и за това през какво трябва да преминеш, за да се научиш да обичаш. Това е Георги Христов, както ти каза. Албена Танева се среща с него и сега ще имаме удоволствието всички да го чуем. Изключително се вълнувам, защото освен, че днешния ден е много скъп за всички, бъдни вечер, се срещам и с Георги Христов. Аз искам да благодаря на екипа на На кафе, на Гала лично, на вашата режисьорка Тара Нури, за това, че през годините винаги са били до мен, с мен. Много ви обичам и съм тук единствено и само заради вас. Когато наближи това време от годината, Коледа, бъдни вечер, кой е споменът, който изниква в съзнанието ви? Най-хубавия спомен и най-хубавото нещо на Коледа е самото свещенодействие по украсата на един дом. Изключително харесвам да украсявам дома си, да създавам уют коледен. Знаете ли, Коледа може би за всички нас е едно връщане към детството. Всички се вълнуваме от това какъв подарък ще намериме под телхата. Няма човек, който да не очаква този момент. Ходите ли на църква? Много често. А вкъщи също така имам и алтар. Аз съм вярващ човек, вярвам в силата, вярвам в доброто и вярвам, че хората, които вярват, са по-добри. Кога вярата в себе си ви е липсвала? Много често. Въпреки всеобщото мнение, винаги се съмнявам в себе си. И не случайно се допитвам до близките си хора, дали това, което съм направил, е добро или не. Хайде, аз знам какво съм направил добре. Но не виждам това, което не съм направил добре. Това го виждат хората и спокойно могат да ми го кажат, за да мога да се постарая следващия път да го промена, да го направя по-добро. Съмнението и самокритиката ли са ключът към успех? Това е един от компонентите да продължаваш да бъдеш. Защото когато кажеш, че си стигнал върха, ти всъщност си започнал вече да тръгваш надолу. Хората бъркат високите изисквания с прекалената претенция. Коя е тънката граница между тях? Тънката граница е, че ако аз имам свои изисквания за определена ситуация, то тя е свързана с моята работа на сцена. Аз съм перфекционист и най-страшно е да бъдеш перфекционист, защото първо ти си към самия себе си и след това го изискваш от хората около теб. Знаете ли? По-добре на хората в устата, отколкото в краката. Така е. Кой е Георги Христов извън сцената? Един обикновен човек. Не летя във въздуха, както някои може би си мислят. За някой съм добър човек, а лош човек съм, знам за кои. За тези, които искат да живеят живота на другия, за лицемерите, за подлите, за кръците. Но човек трябва да мине през много неща в този живот и трябва да умее да отсява. Какво отсяхте през годините? Всичко това, което не съм искал в живота, съм го махнал. Научих се да обичам. Хората около мен, това са моите близки, те са ми най-ценни. Те са моят живот. Те са всичко това, от което аз имам нужда, когато се събудя. Нужда, дали да кажеш една добра дума, да се обадиш по телефон, да видиш човек. Това остава. Всичко друго е преходно. Всичко друго е материално. Извън материалния свят, кое е най-ценното, което притежавате? Себе си. И този глас, който ми е даден от майка ми, от Господ. В една ваша песен се пее искам още и още и още. Какво още искате? Искам да давам. Искам да давам още. И още, и още. Когато един изпълнител е на сцената, повече дава или повече получава? Той е двустранен процес. Когато публиката многократно е ставала на крака, аз се чувствам окрилен, аз се чувствам на седмото небе, аз летя. Адреналин. Адреналин страхотен. Тя така се измъня, два часа пя. И какво като съм пял два часа? Два часа за мен, мога да пея още два. Кога ви е било трудно да пеете? Когато ми се е налагало скоро след загубата на близки хора. Но това да излезеш на сцената и да радваш N броя хора, които са дошли за да получат от теб заряд,
Ти нямаш право да не го дадеш. Няма да забравя в един труден за нашето семейство момент. Аз с моята братовчетка бяхме деца и пуснахме на нашата баба вашата песен «Майчице». Спомниш тогава тя колко плака. Липсва ли ви вашата майка? Тя е с мене. Тя никога не ме е оставила. Живота е такъв. Всеки един от нас минава през тези загуби. Трябва да бъдем силни и да вярваме, че те са винаги около нас. И аз го усещам. Тя винаги ме насочва в правилният път. Аз съм щастлив човек. За мен тази година беше една изключителна година с новия ми проект. Минах през повече от 15 града, едни огромни концерти с симфоничен оркестър. Благодаря на публиката, която въпреки трудните времена, в които живеем, отдели от своите средства и си купи билет, препълни всички зали. Е, как няма да съм щастлив? Какво да искам повече от този живот? През 2020-та, какво следва? В момента съм в процес на подготовка на новия ми проект с симфоничен оркестър, който ще се казва «Аз непознатия». Ще стартира през лятото и в София ще бъде на 4 ноември. Ако надникнем зад кулисите преди един ваш концерт, какво ще видим? Ще видим, так всичко е успоредно подредено. Костюмите са подредени, защото трябва да се преоблека за примерно 30 секунди или 40 секунди. Ще видят един умислен, затворен, вглъбен в себе си човек. Така, без хора около мен. Ще си кажа молитвата сам и ще изляза. През какво трябва да мине човек, за да се научи да обича? През много неща. И преди всичко през много удари под кръста. Обаче не трябва да губи вярата. Трябва да знае, че винаги някъде, някога ще има човек, който да обича и който да го обича. И както имам една песен, поне на Коледа да се обичаме, дано да не се обичаме само на Коледа. Аз мога ли да пожелая само нещо? Щастлива Коледа! Здрава, успешна, богата и мирна нова 2020 година за всички вас, зрителите на Нова телевизия. Обичам ви! Обичам да го слушам Георги Христов, не само когато пее, но и когато говори. Той е много интересен човек и така трудно разбираем за много хора, тъй като е малко саможив, има свои много високи изисквания и претенции за изкуството, което прави. Но, кое е ценното в това интервю? Че стана дума за смисъла на този празник, на този чудесен празник. Защото той наистина не е само в рецептите за приготвяне на трапезата, наистина тя е важна. За мен Коледа е празник, свързан с надеждата, защото се ражда Христос, ражда се Спасителя. И е много важно също това, вярващите, християните по-точно, те вярват, че Христос е бил, Господ е бил на земята и че отново ще дойде. И това е ден също свързан с любовта. Той разказа за трудния начин, по който човек стига до това, че трябва да обича. И това пак е надежда. Надежда, че винаги ще има някой, който да те обича. Рождество Христово и Възкресение Христово също така са двата любими момента мои специално във всяка една година. Не само заради това, че се ражда Христос и че възкръсва, защото тези моменти по много интересен начин променят хората. Дори хората, които не са толкова вярващи, те по някакъв начин усещат това и в сърцето си наистина в тези определени моменти те са различни. И на мен това ужасно много ми харесва да се движа сред тези хора и да живея точно в такъв живот, какъвто се случва в тези моменти. За мен вярата е наистина изключително важна тема, която засегнаха в интервюто, защото ние сме изтъкани до голяма степен от нещата, които мислим, от нещата, в които вярваме, от нещата, които изричаме. И си мисля, че заради този забързан свят малко се отдалечаваме от религиозния смисъл на вярата и ни се ще наистина да вярваме в смислени неща. Дори да оставим чисто християнската част от вярата, за мен да вярваш в сила, в успех, в семейство,
в ценности, в морал. Да, това все пак е някакъв вид вяра, е изключително важна. Да не си безверник. Да, това, което казваш и ти. Даже сега има хора, които наистина не са вярващи. Всеки има свое право да вярва или да не вярва. Но важното е, че в тези дни се замислиме за смисъла. За смисъла на живота и на това, което правим. И то, Рождество е свързано с смисъла сега. Възкресението, за което говори Евчето, е свързано с бъдещето. Да. Докато Рождество е тук сега и смисъла на сегашния живот. Да. Това е надеждата. Точно надеждата е това нещо. Надеждата, че това, което идва пред нас, е по-добро от това, което сме имали. Надеждата, че ако живеем по този начин, наистина ще направим не само нашия живот, а и живота на хората около нас по-добър. Какво по-хубаво нещо от надежда? Като казваш това, след малко ще ви попитам какво направи живота ни през тази година според вас. Такъв общочовешки план по-добър. Кажи, Анди. Аз мислех, че това, което винаги най-много ме е вълнувало за Коледа, е било идеята за коледното чудо. Значи от дете ти повтаря ти Коледа и чудо, и чудо. И ти, къде е чудото? Какво е това чудо? Всяко нещо, като по-малко ти се струва чудо, очакваш, нали, надежда да дойде този период, когато се случват всякакви неща. И с това по-скоро го свързвам, колкото подаръци или нещо друго. Мисълта за чудото. И, нали, когато ти много силно си мислиш и желаеш нещо, то се случва под някаква форма, вярвам, че може да се случи, тогава ти ето ти го чудо. Една от другите теми, които засегнаха, беше свързана с обичането. Както Криси каза, нещата, през които трябва да преминеш, за да получиш обичта или за да се научиш да даваш обич. Георги Христов каза така доста успокоително някак, че винаги ще има някой, който да те обича и винаги ще има някого, когото обичаш. Аз пожелавам на всеки един наш зрител този човек да е един. Този, когото обичате и този, който ви обича. Да няма това разминаване, нали, да получаваш и да даваш от различни места. Да си обичан, не само да обичаш. Абсолютно. И да говоря не само в този смисъл за любовта, за обичата между двама човека. По принцип обичата между хората, колкото и да звучи малко така, как да кажа, приповдигнато, но е хубаво да обичаш хората. Хората по принцип. Не става просто конкретно за само един. Като казваш да обичаш хората, нека да обърна внимание. Георги Христов каза няколко думи за Тара, която всички ние много обичаме, която утре е рожденничка. Да, точно да използваме повода да и честитим, че Тара. И утре ще и честитим, но сега се... Ма и сега, да. Предварително. И ние обичаме. Наистина е така, но много вярно нещо каза Георги Христов, че когато си перфекционист, разликата между капризния човек и перфекциониста е, че първо е изискващ от себе си най-много и след това от другите. Аз, между другото, много ценя за това нещо. Мнозина смята, че е странен, защото той има невероятни високи изисквания. Много рядко изнася концерти, много рядко дава интервюта. Иска всичко да е перфектно и нека да се стремим. Тя не е дошла още новата година. Да бъдем малко по-перфектни и ние. В отношения, живот, във всеки дневие, навсякъде. Той е един човек, който притежава наистина изключителни вокални качества. И един човек, който може да пее всичко, което си поиска, включително и опера, включително поп-музика, включително рок. Наистина е голям певец с страхотен талант. Айде, като казваш това, исках да казах ви преди малко да си помислите какво според вас е направил от тази година света по-добър, хората по-добри. И като кажеш какъв прекрасен певец, помисли си пък за някой твой колега, може би, за който да ни кажеш тая година някакви успехи. Аз се замислих за това и сещам...